добре дошли в моя канал. В днешния клип ще играем Баба Грани. Тя има къща на Барби. И да, не знам защо има такъв капана, даже мога да го натискам. Добре, натисна го. И сега ще играем Баба Грани. Ще видим доколко мога да оцелея и после ще го направя на практик мод, нали, да разгледам къщата. Просто само да разгледам и да видим дали ще мога да избягам с нещо. След като изиграя всичките игри и спра Грани, казах ви, ако съберем 1 или 2 лайка, след като мина всичките игри, ще направя ще направя отново видеа. Ще направя видеа отделно или заедно ще ги събера, където ще играя нормалната Грани на практикал мод, където я няма в къщата и ще се опитам да избягам без да е в къщата. Ще разгледам. Ще играя Грани Chapter 2 с дядото, без да ги, докато ги няма и ще се опитам да избягам. Ще играя Грани Chapter 3, където е Грани, дядото и Слендрина и ще разгледам и ще се опитам да избягам. И също така ще играя близнаците на Грани и на дядото на практикал мод, без докато ги няма вкъщи ще опитам да избягам. След това Грани Барби, Грани Спонж Боб, Грани Крисмас и Грани Полицай. Ще се опитам и на тях да избягам на практикал мод и да разгледам всичко. Така че 1 или 2 лайка под този видеоклип и ще го направя. Айде хора, започваме. Оф. Пак реклами. Оф, любимото ми нещо. PlayStation. Аз имам Nintendo Switch. Както виждате, тук третия ми клип се качва. Ето го. Качва се един видеоклип. Офаре бе! Най-накрая. Офаре бе, мамичката ви! Момка му шибаните реклами бе! Искам да минат бе! Мога ги понася, мърза реклами! Хора, изнервих се. Шалевна. Смок шалевна! Тъпте реклами! Оре, махнете са бе! Ще ги прибия! Майко, разгеле след 20 години! Хей! Ден първи. Ужас, защо къщата на Баба Грани е толкова грозна? Брат си е толкова тъмна и страшна, да правя, че ме е страх. Нека прочетем. From the face of the doll and inside I lovely. С лице кукла. А внутри прелеста. Мога да разбера. Хора, аре, този път сме смели. 5 days, 5 дена. Този път сме смели. Давай, не знам къде е, но тръгвам някъде. Ами тук.
Хора, между другото, виждате ли какво красиво червено легло с злато, дето е там на картинката? Практикочното легло. Между другото, така не е било. Ами любито къде е? О, баба, много си грозна. Баба, не. Как моби, бе? О, розово става. Абе, та баба, как моби? Бре, хора, длъжни сме вземи един предмет само. Знам какво ще взема вазата и оттам ще слезем. Или мишката. Нещо да взема да привлека бабата в салата. Да ще му прави куци, искам, брат. Шко ще ми е хубаво. Добре, готови сме да го направим. Давай да ходим. Да, трябва да напуснеш тази къща. Ох, не, хора, плаши се. Идва бабата. Та не ме види. Тя ще и да ви тъпите кутии там, деца разместиха. Защо тук спавна? Даже ми направи път. И колко умна. Мерси, бабо. Даже от тук ще ми е перфектно, даже хора. Айде, бе, моля да се махни се. Се разкажеш накрая. И пак ще минеш от тук. Добре, много силна. Аре, бе, бабо, направо ми изкърваш къпаните нервички. Махай се така. Тръгвай си. Бабе, нохлюв такъв. И затвори вратата, ако обичаш. Виждам и още роклята на вратата. Ще чека по-добре да отина някъде. Той Спонжа Боб, хора. Хора, бягам докато мога. Пресаш вляза. Влезе вътре.
what do I want now? Стой си там, бабки, хора. Малко бях тиха през времето, но сега. Хора, аз съм умна. Надявам се да съм умна. Защото в момента, хора, малко бях тиха, защото, гледах, като съм тиха, съсредоточавам повече. Как я отвори отвътре, бе? Мислех, че тя не може. Не съм умна. Мислех, че като затворя отвътре, тя няма да може да излезе. И като не може да излезе, аз се разхождам в къщата. Явно не съм умна. Това се провали. Ужас. Се провали, хора. Очаквах, че няма да излезе, ама... То спотрила ми не ми пука къде. Пас. Толкова стана. Хората толкова стана. Не виждам. О, кравеш кипецо. О, розова пушка. Майко, защо пак не видях? Майко, по-разнервих се. Не я виждам. Добре. Сега планът ми е да изляза отдолу. Значи, то е ясно, че не мога да изляза от стаята заради лавата. Тя ми пречи. Не мога да отида никъде. Сега всичко ми е розово. Благодарение на лавата. То не стига, че стаята е тъмна и сега се стои розово ми запотъмнява целият екран буквално. Супер. Да. Явно. Заключено е. Бабата никъде не ме оставила да чета. Каза, че ми остави книжки. Оле, ще скара ми ангелите! Тръгнах да чета това писмо и тя ми изскочи и ми изкарат си всичките ангели, които ги имам, брат. Но той писмо беше от нея, защо не ми даде да го прочета? Ще да правя да го прочета, трябва да разбера какво пише на нея. Бабата ми го оставя да го прочета.
Добре, хора, явно не знам какво правя. Така. Чекай. Той. Прогрес. Ай! Ана! Ужас. Ужас. Заключва. Това е тупката тук. Нали, поръча, аз не искам да падам. Не мога потай. Стаята е готина, черничка. И зелен. Тя е сложила и капани долу. Game over. Хора, до тук беше този видеоклип. Ако искате още, както например сега ви покажа. Да ви покажа такова нещо. Ако искате тук SpongeBob. Да видим как изглежда картинката. Gaster Games. Да видим как изглежда, да видим. Изглежда готино. Ако искате да играем с тази игричка, и баба полицайка. Баба полицайка. Какво искате, баба полицайка? И ето тази. Тя е също много готина. И ако искате и последната, която е баба. Тя пак ще се играе. И баба Крисмас, Big Boss, голям бос. Искате и тази баба Коледа. Тя големи гърди има, бе. Ако искате и нея, абонирайте се за канала, лайкнете този видеоклип и ще играем по нея. Окей, хора, чао!